Стана много бързо в началото с графика и за мен Сашо беше предвиден нещо в разходи. Сега разбирам, защото в тази сцена, която сега направихме от отклонение, аз не бях гледала филма, но ми казаха, че той е учител, нали, тя го харесва, защото е по-възрастен, по-опитен, като съучениците. И се фаща, че приятелката си да го свали, така нататък. Аз в това отношение мисля, че добре го докарах, да и кокетна, но не знам, няма представа как те ще бъде, ако си бяха направили сцената, която беше родена за нас. Моите сексуални, любовни, романтични сцени винаги бяха забранени. Аз бях тази с забранената любов, с забранената целувка. В Аспарух, в филма Аспарух и после във Време разделно. След това във Златния век на Симеон. Аз не прекъснах любовницата. В Аспарух бях съпругата, но той не ме обичаше много. И най-накрая вече като родих и умрях, тогава взе да го обича. Стойко Пеев за първи път ме целуна, аз бях умряла. Така че това няма да коментирам. Цяла ви история на любовните сцени във Време разделно и как между участници достигнаха своя връх, ще видите след рекламите. Аз до момента не съм усетил или някой да се е опитал да ме накара да тръгна в правия път. Или някой да се е опитал... Не така бе! Сервитьор, ще не така бе! Там ще идеш да се обучаваш, ще бъдеш... Не така За българите, примерно в едно малко... европейски пари специално... Направи виждаме задачи. Те са пред същите условия, пред които сте поставили. Аз ще очаквам специално значение. Маги! Да ме възприемат като част. На колко годинки? Едно се задачи. На колко годинки си? На една? Браво на детето! Колко голяма ще пораснеш! Толкова браво! Пляскай с ръчки. Май не изгнал, че. Пляскай с ръчки. Пляскай с ръчки. Браво! Айде сега. Хей, ръчички, хей, ги две. Шиги ми. Мястото ми е тук, в моята държава. Едно се задачи. Направи физиономията. Маги! Как да няма разделяне? Маги! Направи физиономията. Не така. Не така бе! Характеристики на този твоя етнос, така да се каже, имат негативен освен. Да, защото затова са помогнали и медиите. Защото вместо да покажат мъжното циганче на сметището, можеха да дойдат да заснемат един готин човек. Много сложен въпрос. Но ако забелязваш, ние с моите колеги Браво! Пляскай, тачи, пляскай. Айди! Пляскай! Така църтак сената изрича на главата си. И седнах тук в кафето срещу BTV, да дойде време за шоу.